Не. Цвета на Не само цвета. Подобен цвят. Не съм сигурна дали е много окей. Това е Това е по-смешно. Ето ти обиците. Започнали са да подреждат в ресторанта. Всичко изглежда прекрасно. На трета маса са 10 човека? Не, 11. Няма място за братовчетно. Дано изобщо да не дойде. Четвърта, пета маса... Не мога да повярвам. Най-щастливия ден в живота ти и аз ще кумувам. Дали са оправили украсата? 100 пъти им казах да не слагат изкуствени цветя, ама тя, защото се бърка навсякъде майка му. Цветарка. Миротия. Няма лед за уискито. Индианци, бе. Индианци! Манчестър, Челси, 1 Хикс. Арсенал, Слонзи, единица. Астън Вила... Тези няма да ги играя. Издениха ме миналия път. Тапанари. Много се вълнувам. Вие сте създадени един за друг. Подкрепяте се, харесвате се. Понякога се карате и спорите. Но четох някъде, че двойките, които спорят често, се обичат най-много. Толкова сте влюбени. Сладкищета. Дали донесоха тортата? Ами ако падне, докато я изнасят? На 5 етажа. Защо избрахме такава торта? Само да не забравят фойерверките. И първият танц ще бъде много романтично. Ще танцувате само двамата, прегърнати. Всички погледи ще са отправени към вас. А ако се спъна с тези високи обувки, само да не ми настъпи роклята. Ще има свободно падане. Ох, така ти доне. Брат, ще взема да направя една затворена група във Viber от Ергенското. Така, чакай сега. Така, ето го. Добре, Алек ще го сложа. Даниел, Ванката, Наско, мале. Ячо ще го По сложа. 20 бутилки водка и джин. Що не взех повече? Като ги знам какви са бурета, ще пият ракия. Ракия има. Закъсняваме. Вече наистина закъсняваме. Само да не дойде майка му. Да ми стои на главата, да ми дудне. Любовта е като вятъра. Не можеш да я видиш, но можеш да я усетиш. Отпусни се и остави да те носи като пролетни цветя. Почвам да се изнервям. Да взема да кача някоя снимка в групата сега. Така, какво те питам? Тоя панталон нещо ми изтяга. Как ми се качи корема? Ей тая. Майко, чакай. Оле, една си остава, една си. Ще го целунеш ли страстно? Това е важно. Първата ви целувка след заветното да. Ами ако каже не, леле, как ще се изложим пред цялата рода? Да, има и такива случаи. Момчета да качват групата, бате. Ей, тая не съм я виждал. Чакай, бе. Тази къде свършват краката, бе? Мале, как се е омотала около тебе. Ето, като брашлян.
Що не си сложи 100 лева на Ливърпул? Имам предчувствие, че ще има изненада. Ще има голям удар. Това не си го спомням. Тази ярка дали ще стои добре на снимките? А ако завали, всичко отива... Не. Каквото и да се случи, сватба ще има. Група на Ергенското. Млада невеста, и аз я съкам. Изглеждам перфектно. Както в приказките, принцът ще дойде на белия кон и ще целуне булката. Брат, някой добави грешния човек. Ще измая всичките. Питка, чаши, документи, булченския букет, пъки... Огън от любов, най-красивият пожар. Коме, готов си. И в единствен миг. Абе, както се казва, всичко е любов. Предупредихте? Казах ти, че е нередовна, брат. И без думи нека винаги в нас клетвеният шепот нежно да звучи. Утре ще говорим. Любовта да бъде сънница и власт, слънчев миг в нашите очи.